Здравейте на всички! Аз съм Виктор Йосифов, дългогодишен играч в националния отбор на България по волейбол. Посланник съм на спорта в Бяла, на този фестивал на плажните спортове, който се провежда за първа година. Приех тази покана, защото смятам, че спорта е важен. Освен, че така допринася за здравословното състояние на хората, той повдига духа, той е начин за социализация на хора от различни етноси, групи, пол, възраст. И най-важното, спорта е забавление. Така че важно е да се спортува и на този фестивал пожелавам да се превърне в ежегоден и да набира все повече и повече участници.